Инициативата за събитието беше на Русенския университет след многократни запитвания от студенти към ректора на учебното заведение. Както се полага на хора военни, от страна на Русенското военно окръжие всичко беше наред. Що се отнася до аудиторията обаче, единствено екипът на ТВН беше публика на мястото на презентацията. Все пак се възползвахме от възможността да разберем за какво става дума в програмата за начална подготовка за военна служба. Майор Васил Петров беше любезен да ни разкаже. Провеждат се в факултетите на Националния военен университет Велико Търново, факултетите в Шумен, в Велико Търново общо войсковия факултет, в Долна Митрополия, авиационния факултет, в Висшето военноморско училище във Варна и за български граждани без военна подготовка, които искат да получат такава в единния център за подготовка в град Плевен.